Подправките са познати на хората още преди десетилетия. Именно тяхната история ще ви бъде разкрита в книгата Тайният свят на подправките. А това е история за откриване на нови земи, построени и паднали империи, спечелени и загубени войни, възхода и падението на различни религиозни практики и вярвания. А каквото и да се е случвало, подправките са били сред най-ценните търговски предмети в древността и средновековието. В книгата ще разберете повече за тяхната история, защо са толкова важни, какви видове подправки съществуват и какви лечебни свойства притежават. Как се отглеждат подправки в къщи, как се комбинират с храни и как да създавате ястия като професионалистите. Надникнете в интересният и вкусен свят на храната с книгата Тайният свят на подправките.